Как да се развива културата и да се финансират фестивалите и големите културни събития, попита на информационна среща с представители на артистичните среди в Русе, Българската фестивална асоциация. Целта на информационните срещи по градове е да се потърсят добри практики и да се проучи опитът в Норвегия. Да се промени схващането за това какво означава един фестивал, че той има не само културна, но също така социална и икономическа стойност. Отделно ще представим останалата част от работата на Българска фестивална асоциация и то в посока създаване на един нов механизъм за финансиране на културни събития и в частност фестивали. Механизъм, който ще позволи едно по-прозрачно и по-справедливо разпределение на публични средства. В България почти ежедневно някъде има фестивал. Какво печелят по-малките населени места, където за събитията помагат само местните общности? Те помагат изключително много за развитието на регионите и на градовете. И в тази връзка подкрепата, която ще се опитаме да въведем като принцип, ще бъде насочена не само към големите, така да кажем, мастодонти, но и напротив към автентични културни събития, които водят до реална социална и културна промяна. Най-добрата формула, по която да се финансират културните събития и фестивали, е 40/60. По-големия дял трябва да е на държавата, сочи проучване. Предстои да се издаде бяла книга с добрите практики в България и Норвегия. Ще има и препоръки към публичните институции как да се съхраняват и развият фестивалните традиции.